това, което искам да променя, е отношението на, на хората около нас към природата. Знам, че звучи много общо и сигурно идиотски, но така с годините си давам сметка, че ние някакси не оценяваме някакви елементарни неща, без които не можем да живеем, не просто да, да се наслаждаваме на нещо, не можем да живеем. Не можем да живеем без водата, не можем да живеем без горите, не можем да живеем без животинките, които живеят в тях. Така че ние трябва да бъдем много внимателни в начина, по който се отнасяме към околната среда. И моята работа е насочена именно в тази посока.